Всъщност нашето училище вече е факт. Успяхме поне мъничко да се опитаме, смятам, че успяхме, опитвайки се да ви кажем какво искаме, защо сме се събрали, какви са нашите амбиции, какво ще се опитаме да докажем на себе си и на света, разбира се. Много ще се радвам, ако всеки от вас в тази зала е дошъл с нагласата и в неговата мисъл е думата нашето училище. Аз знам, че всеки тук е влязъл с тази мисъл, просто съм убедена в това. Искам да благодаря на тези, които помогнаха за създаването на училището, помогнаха в най-добрия смисъл на тази дума. Трябва да ви кажа, че през цялото време съм чувствала вашата подкрепа, вашето желание да го има това училище. Честно казано, направихме го заедно, направихме го заради тях, направихме го с мисълта, че трябва да бъде комфортно, да се чувства добре и просто искаме да бъде така и вярвам, че така ще бъде. Не искам да благодаря поименно. В тази зала има много хора, на които просто съм безкрайно задължена, в които по всякакъв начин ратуват за това училище. И все пак не мога да се въздържа. В залата е господин Иво Петрунов от община Лозенец, който подкрепи морално нашия екип. Тук е госпожа Атанасова от Ексимбанк, която много сериозно ратуваше за нашата идея. Тук сте вие, скъпи родители, които много искахте това училище и то вече е факт. Благодаря ви на всички от сърце, на добър път на нашите ученици. А сега нашия химн. Само аз ще помоля за малко внимание. Благодарим на целият учителски колектив, който е пред нас. Благодарим на човека, който успя да ни спаси наистина от ножа. Благодарим на човека, който направи всичко за нас. Бореше се заедно с нас, с всички сили. Въобще просто няма да изкажа обичта си към госпожа Нетова. Благодаря ви за всичко! Това не беше по сценария. Аз обаче не участвам в тайната на филма, като човека зад камера.